Точно в този момент се чувствах, може би, много уязвима. Точно бях много несигурна в този момент. Исках да взема нещата в ръце. Нещо, което не знаех, че толкова много ще ми хареса, е да се чувствам силна. Но много момичета си мечтаят за твоето тяло. Здравейте, прекрасни! Днес в днешното видео сме с Деси, която вече е наша клиентка от една година. Една година стана. И добре дошла, Деси! Приветствам те в днешното видео и Да. те каня да се представиш, да ни кажеш малко повече за себе си, коя си ти и каква е твоята трансформация. Аз съм Десислава, на 26 години съм и всъщност моята трансформация е... не може да се каже с една дума, с две думи, с 10 изречения също, но тя е много повече вътрешна, отколкото външна. Естествено, външната я има, тя е очевидна. За мен, за хората около мен, вътрешната е нещо, което всъщност преобърна всичко. Да, започнах преди една година. Тогава точно завърших висшето си образование. Аз съм лекар и тогава всъщност така се оказа, че не знаех точно какво трябва да правя от тук нататък и истината е, че имах нужда да се погрижа за себе си, за здравето си, за външния си вид, за начина, по който се чувствам и всъщност дисциплината, която имам в ученето, да я прехвърля и извън него, т.е. в залата, което благодарение на Ива и на Христи всъщност се получи. Страхотно. Много готино го каза. И това, което ми хареса, нали, да прехвърля дисциплината от едното в другото. Аз си спомням Деси като цяло, ако беше напрегната в началото. Как покрай теб, между другото, всичко беше хаос. Ти нямаше контрол върху абсолютно нищо. Нямаше контрол и имаше нуждата поне едно нещо да зависи от теб. Това беше едно от Да, точно това ти казах тогава, просто имам нужда едно нещо, което да мога да сложа под моя контрол и да го развивам, тъй като много от нещата покрай мен просто не зависеха от мен, но да, много страхотно. съм доволна Много от готино. това. Много готино. Добре, кажи ми да си в няколко думи, какви бяха предизвикателствата, когато се свърза с нас? Кои бяха най-големите затруднения тогава? Най-големите затруднения, мисля, че бяха оправданията, които всеки човек намира, за да не тренира, за да не се храни правилно. Също така този отлагането, тъй като аз от много време съм мислила да започна работа с треньор, от много време съм имала възможността да го направя, но винаги съм намирала някаква причина просто да го отложа във времето. Може би най-голямото предизвикателство обаче от всичко е било перфекционизма, който съм имала, защото да, ти много добре знаеш за какво става дума. Тоест, ако не е перфектно, въобще няма да се придържам към него. Тоест, ако аз тази седмица съм си поставила някаква цел и на третия ден съм яла повече, тренирала съм по-малко, просто пиша седмицата загубена и приключвам. Това ми звучи познато, не само на мен, нали, той на мен се случва, ама много момичета са така. Абсолютно те разбирам. Добре, когато се свърза с нас, нали, и каза, окей, това са моите хора, нали, защо тогава? Защо точно този момент избра? Точно в този момент се чувствах, може би, много уязвима. Точно бях много несигурна в този момент, защото, както казах, завърших. Нямах така много идея какво ще се случва с мен, какво ще правя, на какво следва. И просто исках да взема нещата в ръце. Това е нещо, което всъщност ме накара. Другото, което е, че аз всъщност за първ път видях Христо в TikTok, малко преди да го изтрия за винаги. Не Христо, а TikTok-а. Да, така че и някакси той ми остана тогава в съзнанието. Впоследствие така си се свързах с него и за огромно щастие успях да се запозная с теб. Много се радвам и аз. Имала си нужда да вземеш контрола. Кажи ми, сега каква е разликата? Сега има ли го този хаос? Как се чувстваш сега? Сега някак си нямам усещането, че трябва да го държа този контрол толкова здраво. Някак си то е част от рутината ми, част от ежедневието ми, част от, както ти казах още вчера, това е работното ми време за мен, което аз си отделям. Не се вглъбявам толкова в това всичко винаги да е перфектно. Как го осъзнах, може би, когато бях на почивка с приятелки, когато осъзнах, че всъщност този шум от храната, който
преди съм имала, че всеки го има като от женския пол, особено когато отидем на почивка. Мислим си как, тук ще ям това, защото после ще трябва да се ограничавам отново, трябва отново да вляза в 1200 калории, защото някой е решил, че 1200 са калориите, които всички трябва да ядат целогодишно. Да. Общо взето това усещам сега, че нямам вътрешната потребност да държа този контрол постоянно. То си се случва. То просто е вече изградено. Много добре. Много ми харесва. Има голяма вътрешна промяна. Честно казвам, това, което слушам, нали, всичко при теб идва на вътрешната основа, нали, както ти каза в началото. А външно, какво постигнахме? Има ли така хора да ти правят комплименти? Външно постигнахме така най-важната част според мен в едно женско тяло, силуета, това да има талия, да има хубаво формено дупе. Мисля, че го постигнахме. И... Да. Така че аз съм много доволна. Да. Между другото, сега си спомням точно нещо, което ти ми каза, когато ходихме да тренираме с друго момиче от програмата. Тогава ти ми каза, Деси, не се сравнявай. И тогава беше изключително права, защото две жени могат да имат коренно различна физика и двете да изглеждат добре, но двете да имат, как да кажа, по различен начин. Някои жени са доста по-оформени в горната част, докато други нямат чак толкова развита мускулатура там и усилията, които полагат, са по-различни. Да наблягат на долната. Така че да, но аз съм много доволна от резултата, който съм постигнала, защото нещо, което не знаех, че толкова много ще ми хареса, да се чувствам силна. Аз се чувствам много силна. И искам да ти кажа, че много момичета, те никога няма да ти го кажат във фитнеса. Нали, има тук там, която ще срещна, но много момичета си мечтаят за твоето тяло. Казвали са ми го веднъж. Веднъж една дама, която е така, може би около 50 годишна, някъде 50 годишна, беше с треньора си в залата и когато аз приключих тренировката, тя дойде да ме поздрави и да ми каже, че с треньора са обсъдили как нейните тренировки могат да се променят, за да постигне този резултат. Така че аз съм доволна. Това е комплименти за теб. Благодаря, да, така е. Много е важно наистина това, което подчерта. Всяка жена има физика и на всяка една може да набляга на определена част от тази физика и да подчертая още повече своето тяло, а не да бяга от него. Нали? Това е много важно. Аз също съм горда много с твоето тяло. Искам да го знаеш. Страшно горда съм с твоето тяло. Страхотен резултат от това, което сме направили. Добре, чудесно. Тук ми искам много да знам, нали, този комплимент за мен, но е много важно ти, как си усети процес на работа с нас? Цялостно много, много положителен е моя опит. Аз имам много голям късмет, защото не съм имала този негативен опит, който много хора имат с треньори. Може би при вас много често идват хора, които вече са се опарили веднъж, били са на 1200 калории на по един час кардио. Това, което на мен първо много ми хареса е научно обоснованото нещо така между нас. Информацията, която ни давате с Христо, която е много така научно базирана. Не е изкуствено усложнено всичко. За мен, ако един човек обяснява нещо на много по такъв сложен начин, по който никой да не го разбере, значи той самия не го разбира. Другото, което тази подкрепа, която аз имах през цялото време, тази tough love, което понякога се налагаше. И цялостният процес просто е... Аз не бих го заменила за нищо. Смятам, че да кажем, всеки може да измисли някаква тренировъчна програма. Всеки може да измисли някакъв калориен прием и макроси и така нататък, но малките камъни обръщат колата. Просто начинът, по който ти успяваш да направляваш хората е уникален. Ти си на първо място си изключително добър човек. Тая емпатия, която от тебе строи, не знам, ти си просто слънчице. И другото, което е, че можеш да се поставиш наистина на мястото на човека. И той се чувства разбран. Трябва да... Човек има нужда от обратна връзка. Както вие винаги искате обратна връзка от клиентите, така и
И аз тръгна съм искала винаги обратна връзка от вас. Стана ми много мило, в смисъл страхотно, доказа ми го прекрасно. Много ти благодаря. За мен наистина много е важно да чуя какъв е бил твой експириенс, нали, как си усетила работата, защото най-важното е, нали, ние постигнахме резултат, но е много важно и как си го усетила през целия път, за да можеш да го поддържаш, нали, да усещаш и да знаеш как да се движиш напред, което реално с теб ни предстои. Нали, да Да. започнеш малко по малко да ни пускаш ръката и да видиш, че и сама можеш да се справиш, защото аз знам, че сме изградили войн. Това, което видях и виждам всеки Да. ден, ти се справяш прекрасно с ситуациите и вече знаеш как да побеждаваш в много от тях. Така че това, което искам да се попитам последно е, би ли ни препоръчала на други хора и защо? Значи аз не само бих ви препоръчала, аз не бих препоръчала никой друг на първо място. Второ, бих препоръчала всеки, който има желанието да постигне резултат, който не само да бъде видим, но и да се усеща отвътре. Просто да, както казва Христо, да драсне. Да драсна. Да драсне. Абсолютно бих ви препоръчала с две ръце, два крака на абсолютно всеки. Аз съм го направила вече. Не знам защо се отслушват. Но всеки човек има нужда, може би, да дойде момента, в който усеща, че вече трябва да направи нещо. Това е един момент. Е така. И се променя всичко. Аз страшно много се промених. Не само визуално. Просто аз се промених, нещата около мен се промениха и въпреки това, както каза, не сте ми пуснали ръчичката и си променихме нещата по програмата така, че да са устойчиви за мен, за моя начин на живот, който се променя. Вярваш ли ми, че настръхнах? Получих настръхнах, защото наистина аз си спомням, това е предимството, нали, като работим заедно. Аз си спомням първия ни разговор, спомням си с каква Дей си говорих тогава и сега виждам съвсем различен човек. Виждам, че си пораснала, надградила си, определено, най-вече вътрешно, в смисъл начина, по който ти грееш, за разлика от тогава. И това показва, че ти растеш в правилната посока. И аз наистина настръхнах, защото усещам, че процесът е работил за теб както трябва да работи. Наистина. Благодарение на теб, на индивидуалният ти подход към мен. Разбира се, това е идеята. Много ти благодаря, Деси, за това разговорче. Благодаря ти, че ни даде отзив и благодаря за видеото. Надявам се да е помогнал на всеки, който го изгледа, да щракне момента и при него и ще се чуем отново скоро.